Уважаеми господин областен управител, ваше преосвещенство, уважаеми представители на българската държавност, кметове, боголюбиви отци, възлюбени в Христа Бога, брати и сестри. Днес е рожденият ден на Христовата църква. 50-я ден след славното и спасително за всички човеци Възкресение Христово. От свещеното писание знае, че когато Исус Христос на Елеонската планина се възнесе пред своите ученици и апостоли, те се върнаха с голяма радост в Йерусалим, за да чакат обещаният утешител. Апостолите бяха много смутени, те бяха уплашени. Те видяха позорната смърт на своя Божествен Учител, Господ Исус Христос. Те се бяха заключили на втория етаж в една сграда в Йерусалим, в Сионската горница. Заключени поради страх от юдеите. Сигурно ще да си мислили, ако това се случи с нашия Божествен Учител, с нашия Господ, какво ли ще бъде с нас? Страх беше обзел душите и сърцата им. А и те бяха обикновени човеци, рибари. Всеки със своята страст, със своя стремеж. Някои неща от онова, което Христос им казваше, те разбираха. Друго не разбираха. Трето не съвсем. Един от учениците Христови беше тръгнал за кратко да върви по водата и като се оплаши, поради неверието си, започва да потъва. Именно него Христос мъмри за маловерието му. Маловерието защо се усъмни? Ако не се беше усъмнил, щеше да продължи и да извърви пътя. Защото невъзможното за човеците е възможно за Бога. Друг от Христовите ученици до толкова не го разбра, че отиде да го предаде. А апостол Петър три пъти се отрече в дома на първосвещеника, като каза, не познавам този човек. Тие слаби човеци, немощни човеци, по-дълбосрастни нам човеци, Христовите ученици стояха заключени в Йерусалимската горница и пребътваха непрестанно в молитва и молени песни духовни, за да чакат утешението. И ето, в денят Петдесетница, когато се бяха събрали там, се чу силен вятър и огнени езици се спуснаха и застанаха над всеки един от тях. И те, простите рибари, изведнъж научиха, придобиха дъра на различните езици. Там се бяха събрали, както повествува свещеното писание в Йерусалим за празника Петдесетница, множество народ. От всички набожни народи под небето бяха дошли за този празник. Когато бяха осенени с Божествената благодат на Светия Дух във вид на огнени езици, апостолите вече от никой и от нищо не се страхуваха. Даже апостол Петър проповядваше на всички уния, които се бяха събрали отдолу, на улицата, на площада, и 3000 души станаха негови последователи. Така, възлюбени брати и сестри, Божественият Дух основа своята църква, Христовата църква. Снисхождайки над светите апостоли, чрез тях на техните приемници, и така Божият Дух идва до нас и ще пребъде с нас до свършека на света. Не случайно в вчерашното четиво на паримията се напомня за ония божествени слова. Ще изтръгна от теб каменното сърце и ново сърце
и нов дух ще ти дам. Ето това е значението на Божията благодат, която основа църквата и църквата пребъдва като един кораб, който плава през бурни житейски морета, но на който кормчията е Господ Исус Христос. Целта на пътешествието на този кораб е Царството Небесно. И блажен е всеки човек, който е намерил своето място на борда на този кораб. Много и пробойни нанасят върху корпуса му, но няма да потъне. Защото Христос е казал: аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Това е Христовата църква. Стълб и крепило на истината. И нашата българска православна църква е част от голямата църква, над която слезе Светия Дух в денят Петдесетница. Този храм, който ни е събрал в своята благодатна прегръдка днес, храм посветен на Светата единосъщна, животоначална и неразделна Троица, Отца и Сина и Светия Дух, празнува. Празнува заедно с Христовата църква 150 години от освещаването си. Това са 150 години от венеца, от години на Божията милост, проявена към нашия народ, към народа на това прекрасно село Труд, към този народ, който е Божи народ, който макар преди освобождението в дните на робство не е бил роб в духовно отношение, защото който е познал Христовата истина, той е свободен в Господа. Ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Тази истина нашия народ преди повече от 1100 години е познал, и не само познал, а възприел в душата и в сърцето си, осъществил живота си. Тази истина е божествената светлина, заради която нашият народ е преодолял мрака, тъмнината на робството. Защото не някой друг, а вярата победи робството. Защото в най-тежките времена на робството вярващият, православно вярващият български народ е бил въоръжен с най-силното оръжие. Вярата в Бога и обеща към Отечеството. Отражение на тази вяра в това тежко време за нашия народ е този храм. Той е храм, който 150 години е бил свидетел на множество превратности в историята на нашия народ. И устоява. Устоява е той и верния Божий народ, който е намерил тихо пристанище в бурните житейски стихии, именно тук, на това особено благодатно място на Божието присъствие, каквото е храмът Божий. Този храм, възлюбени брати и сестри, има същото онова значение, което имала Йерусалимската горница. Не само от деня на Петдесятница, когато е слязал Светия Дух над апостолите, защото тук всеки път, когато извършваме Божествената света литургия, ние въздигаме ръцете и погледа си и сърцата си нагоре, за да кажем думите: Господи, иже пресветаво Твоего Духа в третий час апостолом Твим ни спослави, толкова благи не отими от нас, но обнови нас, молящите се. Всякога казваме: Господи, същия този Божествен Дух, който в третия час изпрати над Своите апостоли, изпрати и над нас, за да ни обнови и да ни спаси. Но този храм напомня на всички ни и за онова място, където беше извършена първата Божествена света литургия, отново в Йерусалимската горница, по време на Тайната вечеря на Велики четвъртък. И всеки път, когато застанем пред и около Светата трапеза и покажем Светата чаша и произнесем думите: вземете, пийте, това е моята кръв, която за вас и за мнозина се пролива за очистване на греховете, и покажем Светия дискус с Агнецът Божий и кажем: вземете, яжте, това е моето тяло, което за вас се преломява за очистване от греховете, ние си спомняме Христовите повели: това правете за мой спомен. Храмът има огромно значение за човешкия живот. Той е небето на земята. Този храм със сигурност
както казах, е отражение на вярата, надеждата и любовта на достойни ваши предци, които са намерили и сили, и средства, и възможности, и преди всичко силна вяра, за да съградат църквата. Защото този храм е свидетелство и доказателство, че в ония тежки времена е имало църква, жива църква. Църквата е нещо по-различно от храма, нищо, че сме свикнали да отъждествяваме едното с другото. Църквата е здание от човешки души. Тя е онова общество, което вярва единомислено и изповядва Светата единосъщна животоначална и неразделна Тройца. Това е Светата православна църква, на която живи членове сме всички ние. Тя е онова знание, на което краегълният камък е Господ Исус Христос, а ние с добра съвест да участваме в градежа на Божието домостроителство. Съзнавайки какво извърши Господ заради нас и заради нашето спасение. Виждайки този храм, обновен в благолепие, ние се утешаваме, че което е Божие, то е вечно. Истини са думите, портите адови няма да и надделеят на Светата църква, защото Господ е с нас през всички дни до свършека на света. Това е нашата утеха, божествената благодат на Светия Дух, защото тази сграда, това здание, не е само една сграда от камък и тухли. То е изпълнено с божествената благодат на Светия Дух. Оная благодат, която всякога преди всичко просим с думите Царю Небесни, Утешителю, дойди и се всели в нас. Очисти ни от всяка сквернота и спаси блаже нашите души. Подобава в този ден с благодарна съвест да си спомним за всички онези, които са строили този храм, ктитори, дарители, благоукрасители, да си припомним в молитва за достойните архиереи, онзи владика, който е осветил храма, всички архипастири и пастири, които са служили в продължение на 150 години тук, на това особено благодатно място на Божието присъствие, всички църковни настоятели, и всички християни, братя и сестри в Господа, които преди нас са си отишли от този свят, но които са съставлявали духовния градеж на този храм. На всички тях вечна и блаженна памет. В този ден подобава да помолим Бог да запази невредим до свършека на света този храм. Този храм да бъде място за утеха, да бъде оная вечна скала, върху която, ако застанем неотклонно, няма да ни помете стихията на бездуховността и на злото в този свят. Този храм има духовно огромно предназначение за всеки човек. Всеки човек, християнин, най-напред го довежда тук, още в 40-тия ден след неговото раждане. Тук се призовава Божествената благодат на Светия Дух в Тайнството Свето Кръщение, за да бъде приобщен всеки към Христовата църква. Тук преминава целия живот на християнина, за да се освещава с благодата на Светите Тайнства, особено на Тайнството на Вечния живот, Светата Божествена литургия. Тук всички ние се просвещаваме със Словото за вечния живот, Светото Евангелие, проповедта на Добрия пастир. Тук довеждат и за да бъде изпратен към вечен и блажен покой по пътя на вечността, всеки един християнин да бъде изпратен с молитва и благослов. Храмът има голямо значение за духовната просвета на младежта и аз съм щастлив, че отец Кирил, предстоятеля на този храм, с неговата пресвитерия полага неуморни грижи за това децата да достигнат до познание на истината и да се спасят. Ако за нещо си струва да се трудим, то несъмнено това е за нашите деца. Сега чуваме поредната стратегия за закрила на детето. Като чуя само думата стратегия и настръхвам от страх, аз не съм
страхлив човек. Като ни попитат дали сме съгласни с поредната стратегия за закрила на детето, ги питам, ама няма кой да ми отговори. Ония стратегии за разрушаване на семействата, стратегиите за съвместно съжителство без брак, стратегиите за сурогатно майчинство. Сега чувам нови стратегии за еднополови бракове. Тие стратегии доколко ще съвпаднат с нашето желание да бъдат спасени нашите деца? И въобще, когато ни питат нас християните, ние знаем каква е стратегията. Не са ни казали неправителствени организации за закрила на детето, а сам Господ Исус Христос е казал. Спасителната стратегия. Оставете децата и не им пречете да дойдат при мене, защото на такива е Царството Небесно. Исус Христос пита родителите, по-възрастните, когато някой от вашите деца ви поиска хляб, ще му дадете камък, или ако ви поиска риба, ще му дадете змия. Душите на нашите деца копнеят за хляба на живота, който сме длъжни да им дадем и да нахраним. Това са добродетелите на вярата. Децата ни изучават много широк кръгозор от познания в българското училище. Добре, господин президент, да имат един час поне в учебната програма седмично, в който да се и възпитат, в който да разберат, че има 10 Божи заповеди и че е грях да се краде, да се лъже, да се убива, да се прелюбодейства, да се блудства. Да имат фундамента на православната вяра, защото детските и неукрепнали души са най-силно уязвими към вирусите на злото и греха в този живот и в този век. Затова и призива на Святата Църква е отново и отново към всички, от които зависи, да скъпим времето на обучение на нашите деца. Сега научавам с глобка, че рекордно ниски са резултатите и по матурите, по български език и литература. Бих искал да споделя с всички вас, че огромно значение за едно дърво има кореновата система. Наскоро споделих и с други, преди време пред митрополията пада едно дърво, което на пръв поглед беше съвсем здраво. Оказа се, че само на 30-40 см в дълбочина е изгнило и се отделило от корена си. Ако многовековно дърво символично сравним нашето отечество България, което е красиво, много е важно да погледнем към корените на това дърво. А корените на това дърво са нашата вяра, нашият език, нашата писменост, нашата духовна култура, българщината. Да не допуснем да се отдели дървото на България от кореновата система, защото тогава и без ураган, и без буря то ще рухне. Фундамента на нашето спасение е Светата православна вяра. Докато има православие, ще има България. Ако няма православие, няма да има България. И не бива да се забравя, че българското училище е рожба на българската православна църква. Много страшно звучи и много страшни са последствията тогава, когато чуем, че видите ли, българското училище е светско и там православна пропаганда не би следвало да има и децата не би следвало да се индоктринират. Но ако църквата няма право да възпитава добродетелите на християнската вяра, сега се оказва, че училището съвсем не възпитава, а родителите се оказва, че видите ли, не умеят да възпитават, а трябва, защото когато започнат да възпитават малтретирали децата си, трябва някой друг да им възпита децата, а всъщност който е друг? Интернет. Това е катастрофа за България. Молим Бог
да снисходи с Божествената благодат на Светия Дух над нашето Отечество, да пази България и благочестивият наш народ в мир, в благоденствие и благопреуспяване, да дари на всички здраве и душевно спасение. Велика чест ни оказвате, много уважаеми господин президент, за това, че дойдохте в благодата на празника Петдесетница, за да се помолите заедно с нас. Уверявам ви, за Божият народ това е велика утеха. Заедно с духовенството, молитви към Бога за небесна закрила на благочестивият наш народ да възнесе българският държавен глава. Да се помоли за мир и благоденствие на уния, които Бог е поверил на нас, на вас. Уважаеми господин президент, напълно съзнавам високата отговорност на вашето божествено призвание. Казвам божествено призвание, защото от Светата Библия знаем, всяка власт е от Бога дадена. Спомняме си думите на Исус Христос в отговор на Пилат. Той му каза: ти нямаше да имаш от мене никаква власт, ако не ти беше дадено свише. Затова ние почитаме вашия труд, вашата висока отговорност, съзнавайки, че властта не е нищо друго, освен отговорност пред Бога и пред Божият народ. Ние отправяме молитви Бог да укрепи силите ви, да се умножават успехите ви за Божия слава и за доброто на благочестивият православен наш народ. Със свещените думи: благословен гради и во име Господне, благословени бъдете вие, дошлите в име Господне, в този скромен, но духовно значим храм, посветен на Светата Троица. Божията благодат да пребъде над вас, над нашето Отечество и над всички. На многая и благая лета. Амин.